Здравейте всички мои колеги, студенти, за тези, които ми задаваха въпроси относно новата машинка от Свято Академи. Това е темата на днешното видео. Надявам се да ви бъде интересно. Ще направя обобщение от това, което получих преди около месец от машината и ще ви покажа как работи на латекс. Машината пристигна в това прекрасно куфърче, което е доста стабилно и много е удобно за хора, които пътуват като мен, защото е супер леко и се събира в дамска чанта. Кейсът е с стабилен цип, което също е важно. И машинката. Машината пристига с два кабела. Единият кабел е за захранващ блок, който в случая не е включен в комплекта, но не мисля, че ще ни е нужен вече този захранващ блок и всички от тези кабели, които ни висяха по вратовете. И зарядно за батериите. Батериите са две, като тежат около 20 грама, супер леки. Самата машинка е около 100 грама. Всичко това е описано с точност, абсолютна точност в сайта на Свято Академи. Колко тежи машината с батерията, колко тежи само машината и колко тежи, ако е включен захранващия кабел за блок. Всичко това може да бъде прочетено в спецификациите на машината. Така, това е машината. Машината работи с стандартни игли. Производството на машината е от голяма немска компания, която се занимава само с производство на машини за татуировки, перманентен грим и изобщо доста добра компания с дълъг опит в производството. Както казах, вече немска. Машината е произведена специално за Свято Академи и е с логото на Академията, което изглежда доста красиво на този златен цвят. Машината я има и в розово, така че всеки може да си избере цвета, с който иска да работи. Както казах, стандартни игли. В случая иглите също са от Свято Академи, на същата компания, от която е произведена машината. Това са игли Cheyenne Artist. Мога да отговоря на всички въпроси относно иглите. В момента сложих игла 0,30 РЛ, което е най-често използваната игла от мен. Сега ще ви демонстрирам как работи машината. Батерията се поставя така, че черният бутон да сочи тази част на модула. Когато за първи път сложим батерията, както видяхте, тя е магнитна, няма никакви завъртвания и защраквания, просто магнит и се застава на мястото. Когато включим машината за първи път и сложим батерията за първи път в машината, машината се включва на 100 Hz. Има скорост до 150. Ако искаме да увеличим скоростта, натискаме този бутон и завъртаме. Принципно в момента е на максималната скорост. Звукът е доста приятен, бих казала, почти никакъв, а вибрацията е абсолютно нулева. Ако искам да намаля скоростта, мога да задържа бутона и както чувате, скоростта се върна отново на 100. Или задържам бутона и завъртам, за да намаля до желаната скорост. Машината е с ход на иглата 3 мм.
Това няма да обяснявам какво означава, защото всички, които се занимаваме с перманентен грим, знаем какво е ход на иглата и изход на иглата от модула. Изхода на иглата от модула се регулира от долния край на машината, като завъртаме в едната или в другата посока. Разбира се, всеки артист има негови предпочитания за работа за ход на иглата, но принципно хода на иглата се зависи от това какъв е хода на машината и с какви пигменти се работи, защото може да се работи и с гъсти, и с по-редки пигменти, и тук също ще зависи какъв ход на иглата ще нагласим от модула. И сега бих ви показала какво ще ни демонстрира машината на латекс. Да видим какво може. Сложила съм в машината игла 0,3 Long Taper и включвам машината. И така, машината е включена, стартира с скорост 100, както ви казах. Това е средната скорост, с която работя. Изхода на иглата. Може би така ще го видите по-добре. Е около 2 мм и половина. Набирам пигмент и ще ви демонстрирам работата за засенчване. Микропигментация или засенчване. Правя равномерни движения, средна скорост на машината и на ръката. Скоростта на ръката, знаете, че трябва да отговаря на скоростта на машината. Сега ще увелича скоростта, като задържа и завъртвам. Фактически ще направя най-високата скорост в момента. Ако на скорост от такъв тип, висока скорост, работим бавно, засенчването ще бъде доста плътно. Ето може да видите, ако движа машината бавно, почти се получава плътна линия. На бързата скорост трябва да се работи бързо. Ето по този начин. За да получим същия резултат. Не е бавно. Сега ще намаля скоростта. Един път мога да намаля, като задържа копчето. И сега ще намаля, като завъртам. На по-ниската скорост, ако работим бързо, се получава това. Тоест големи разстояния между пикселите. На по-ниската скорост трябва да работим бавно. И пак повтарям, скоростта отговаря на скоростта на машинката.
бавна скорост, бавно движение на ръката. Бърза скорост, бързо движение на ръката. И на тази бавна скорост аз правя и косъмчетата. На бавната скорост може да се контролира движението на машината. При косъмчетата е най-важно да оцелим същото място, което е била иглата. И това е доста трудно движение, но с тази машинка може да се постигне супер прецизен резултат. Тоест придвижваме се бавно, за да получим прецизен резултат.